Здравейте, приятели, в днешния клип в Виктор Влогс. Днес, как сте видели от заглавието, ще ви покажа анбоксинг на моя нова футболна топка. Но преди да започнем видеото, искам да ви кажа, се абонирате за канала, да лайкнете видеото и да напишете долу в коментарите къде са следващите видеа в канала. Защото вече ми свършиха идеите. И сега, без да се бавим, да продължаваме към анбоксинга. Това е пакета. Чай, сега ще снимам как го отварям. Хоп, друго пакета. Тук има някакъв QR код. Аха, Евро 2024 пише. Аз не ми казах да на европейската топка. Чуете. Носител Adidas. Супер. Има си стикер за оригиналност, както се казва. Yes. Реплика пише. Дам. Хоп. Хоп. Да. Да вдигне малко камерката. Ето така ми случи добре. Време. То не ми трябва да може. Хоп. Тук трябва да се дръпне. Хоп, 3, 2, 1, вие проверяте. Той аз погледнах също, обаче... Вау! Вау! Добре, много хубаво! Вау! Чакайте, тук имам нещо. Но това е към кутията. Вау! Чакайте, не да ме виждате, обаче... Вау! Това не е много напомпана, обаче. Много яка. Къде е логото? Да. Логото. Къде беше Adidas? Ако Adidas. Сега тук има стикер. Пише, че... Така май да стане. Защото пише, че... Безконтактен, не безконтактен, ще го кажа, така само да си сложи телефона. Не. Ще видя сега. И пред вас ще ви покажа какво става, като сканираме ето този... Чакайте, вие не го виждате. Ето този QR код. Чакайте. Този QR код тук. Сега ще ви кажа какво става. Обаче много яка тази топка. Много яка. Така, да видя дали към сайта на Adidas, да. Май към сайта на Adidas ма води. Обаче много яка, много високи в момента тази топка. Да. Към сайта на Adidas. Той е точно към... Да. Точно... Ето това ми показва на екрана. Топката е в сайта на Adidas. Точно същата е, да. Вау. Много яко. Просто тази топка, като я видях, си казах, не, тази топка няма как да си я купя. Няма как да не си я купя, Обърках се. Но този стикер ще го махна. Да. То отзад е точно такъв. Защо не става? Къде трябва също? То не бива, трябва на екранчето. Не знам. Или аз нямам. Много яка. И кутията много ма кефи. Ще го ставя така. И кутията ма кефи.
Сега. Ще я пробвам. Едно краченце да направим. Много яка. Котията. Тя котия беше много яка. Топката избяга. Много яка. Рекичка е, точно като хубави топки. За ръцете е рекичка, за краката не е толкова река. Аз че не мога да я вдигна. Да, много яка. И може да се види тук всички стадиони, където са играни мачовете на европейското. Сега ще ви покажа финала. Берлин стадиона. Ето го Берлин. Ето го стадиона в Берлин. Много яка просто. Не мога. Много ма кефи. Мираше много футболна топка. Не знам защо. Да, приятели, това ще е за видеото. Да, и пак да кажа, абонирайте за канала, лайкнете видеото, пишете в коментарите идеи за следващите видеа, защото на мен вече ми свършва идеите. Аз бях VictorVox и ще се видя в следващото видео.